Наставникът на шампионите призна, че поне по отношение на мотивацията за мача домакините от Ловеч имат предимство. Те ще бъдат изключително много мотивирани. Този мач е много важен за тях. Ние също ще го изиграем мача, мисля на едно добро ниво. Независимо, че вече сме шампиони. Дременджиев коментира на болявата тема с лицензиите. Той подчерта, че му се иска всички отбори в България да имат хубави стадиони с добри терени и осветление. Старши тренерът на Орлите добави, че се надява да не се стигне до изваждането на ЦСКА от елитната група. Това е един отбор с много, много сериозна история, с много титли, с много добри футболисти, участие в международни турнири и аз мисля, че най-емблема като ЦСКА и толкова много фенове ще липсва на българския футбол, ако това се случи. Лудогорец вече работи по селекцията за новия сезон, каза още Дременджиев. Набелязаните нови попълнения са и от България, и от чужбина. Имената им обаче ще бъдат обявени, когато трансферите станат факт.